Володя! Соколе! Соколе мой! Здравей. За много години. Жив и здрав да си. Как изкара нова година? Какво се случи? Кажи сега. Ще поздравиш ли уважаемите зрители по-бързо? Възможно ли е? Ще ме притесняваш? Няма да те притеснявам. Просто днеска е след нова година, 2 януари. Няма да ти давам зор, но те моля да си по-организиран. Така. Как изкара нова година? Първо викам да поздравя. Бре, айде първо поздравяй. Здравейте, здравейте, здравейте. Добре, можеш ли без си периш ръцете да го кажеш? Не мога, защото няма да ми върви, ако така и няма да е. Значи трябва да се разпериш. Хубаво ми е така, даже малко мръдне така, да се разпера както аз се знам. Добре, значи поздрави сега хората. Честита нова 2006 година. 2012. Сме 2005-та. Не, 2012 сме. Чакай бе, за какво говорим сега? Говорим за нова година, мина 2011 и дойде сега 2012. 2006 Как и ти къде се намираш сега, че чак 2006 бе? Проспал си 5 години. Значи до година, де тогава ще станат уния пътаклами, какво е? 2012. Значи кога? Нали тази година ще стане? Тази година, 2012. Сега. Сега. Сега е тогава. Да, вече е 2012. Значи 2006-та, какво е било тогава? Значи наново да почне. Добре. Абе, те си знаят коя година е хората. Ами аз да кажа, че тази година всички колеги, нали, правят коледни албуми, а аз, нали, съм новатор и пуснах специален албум за бъдни вечер. И той, както повелява традицията, включва 7 парчета. И при това всичките постни. 7 броя. Ама понеже никой не ми го купуваше новия албум, реших да сложа едно копие в новогодишната баница. Какво копие? Копие на албума ми. Ага. Го сложих в новогодишната един диск баница. си, да. Ама имаме газ късмета. Що? То пазе, че ми се падна на мене. Ужас. И понеже, нали, съм така от патриархално семейство и държа на традициите така на бъдни вечер, реших да събера всички роднини. Всички е така, с отворени обятия. Викам, сега ще ги събера, нали, съм широко скорен. И ги докарах с колата и Чичо Янаки от Тетевен, и Чинка ми Минка от Разград, и Очинайка ми, и Баджанака Кюро от Малко Търново. Той всъщност не ми е роднина, ама и не го взех. Какво да го правя? Къде да го крия по празниците? Както и да е, накрая в нас имаше 27 души на трапезата и аз така влезнах уморен при тях и се подпрях и така на вратата и въздъхна и викам: най-сетне ви събрах всичките, бе. Пък те ми викат: точно така, вече можеш да си ходиш. И посрещнах новата година така в най-голямата и най-яката и най-скъпа механа в цял Петрич и невероятна акустика и перфектно пространство. Щеш да е супер, ако не беше празна заради ремонта обаче. Нали, малко би. И въпреки това имах аз много успешна година и затова реших да си подаря екскурзия до Рио де Жанейро. Така направих с парите от продадените ми албуми, си платих пътуването до летището с такси. И в Рио отидох да видя една от най-големите забележителности в света. Коя? Статуята. Коя статуя? Че не знаеш ли? На това на Христос? На Христос. Ето е застанала там, отгоре така. Така, като мене, де застанал с разперени ръце. И аз застанах и така пред нея. Възхитен направо забакнах от красотата. Какво направи? Забакнах, така гледах. Какво си направил? Забакнах. Забакнах? Не, гъбнах се.
Ви ме свикаме с армите. Забахна се. Забахна. И? Обаче запях. И запях изведнъж, както пеех, стана и стана, ти казвам. Знаеш какво стана? Доде да знам. Чудо. О, чудо, бе. Стана чудо, бе. Да не Бойко да е спасил папагалите. Бе, какъв Бойко, бе? Исус, бе, статуята, както беше, той с разперени ръце и е така направи. Докато, нали почнах да пея? Да. И той е така, Исус. Да. И аз почнах да пея. Разбрах, бе. И почнах да пея И? И докато пеех, Исус направи така. Много хубаво се прекарах в Бразилия. Знаеш как хубаво се скараш? Шоу голямо. Голям купон се направихме с Исус. Голям купон стана. Обаче на връщане към България, знаеш какво стана? Откъде да знам? На летище. На кое летище? На тяхното. В Рио де Жанейро. Спряха ма. Да не са фанали с нещо? Бразилски полицаи ма спря, бе, човек. Фанах, да не са фанали с нещо? Чуй. Така. Виж. И ме спира бразилския полицай и ми вика: Сеньор Стоянов, налага се да ви задържим за проверка. И аз се гъбнах. И се очуди такъв и го питам се, що? И той ми вика: и как защо? Още вика, не е сигурно, обаче вика, това по раменете ви са или 2 килограма кокаин, или имате адски много пърхот.